Здравейте в събота на 2 август. Това са новините на канал 3. Обстановката в страната бавно се нормализира след пороните дъждове в Северо-Западна България. Отменено е бедственото положение в Мездра. В Пловдивско обаче ситуацията остава критична. Тази нощ отново валяха порони дъждове в района на Враца. Най-силно засегнато от реката е село Горно Пещене, където има 2 рухнали къщи, съборени огради и унищожена селскостопанска продукция. Жителите на селата Голямо Пещене и Крушовица са евакуирани. Наводнен е и районът на автогарата в Бяла Слатина. Прилината вълна вече подмина в голема част община Враца. Вече така са затихващи функции в община Бяла Слатина и се насочва към община Мизия. В момента проблема вече е в село Крушовица и в самия град Мизия. Защото посоката е към Дунава и, нали, разбирате, самата вълна по естествен път върви към Дунава. Нормализира се обстановката. В момента, нали, се чака с напрежение идването на водата, която се покача с около 1 см на 2-3 минути в Мизия. И докато не се оттече водата, не може да се пристъпи към отводняване на наводнените къщи. Доста пострадали са селскостопански постройки, доста удавени животни. Даже при мен е господин Христин Павлов, който е областен директор на безопасност на храните. И той се грижи всичко това, което е удавено от водата, да бъде прибрано и закарано на екарисаж. Нормализира се обстановката с всички последствия след едно такова природно бедствие, бих казал. Проливен дъжд, градушка и ураганен вятър преминаха и през Димитровград. За щастие, сериозни поражения няма. Вече изграден и обходен път към село Храбрено Пловдивско, достъпът до което беше блокиран след потопа. Положението лека-полека се успокоява, населението и то се успокоява. Обходният път вече е готов. ВИК и Български червен кръст зарежда с вода. Имаме уверението от управителя на ВИК Манол Генов, че до неделя вечерта и водата ще се пусне на Храбренци. Екипи на гражданска защита продължават работа за преодоляване на последствията в засегнатите от проливните дъждове райони. ГЕРБ ще се яви самостоятелно на предсрочните парламентарни избори на 5 октомври. Предизборният слоган на партията «Стабилна България – време е». Това обяви Цветан Цветанов, който отново оглавява предизборния щаб на партията на Бойко Борисов. В щаба влизат и двама заместник-председатели – Румяна Бъчварова и Цветомир Паунов. Координацията с Европейската народна партия продължава да се осъществява от Георги Георгиев и Симеон Велков. Ще се придържаме към тези изградени стандарти, които вече е направила политическа партия ГЕРБ в участието си в избори за местна власт, за Народно събрание, за Европейски парламент, президентска кампания. И винаги залагаме, както вие сами сте свидетели, на обективна, реалистична кампания. Също така залагаме на позитивизма и, разбира се, трябва да направим едно много ясно разграничение между отговорното и безотговорното управление. В ГЕРБ са готови с основите на бъдеща управленска платформа. Хаосът трябва да бъде преустановен и, разбира се, страната се нуждае от много по-истинско, по-реалистично управление, което се надяваме, че ще бъде направено точно от бъдещото управление на политическа партия ГЕРБ. Официалното откриване на кампанията на ГЕРБ ще се състои на 7 септември в зала Арена Армеец. Около 50 000 социалисти се събраха на Бузлуджа, за да отпразнуват 123 години от началото на организираното социалистическо движение у нас. Симпатизантите се качиха на върха с 750 автобуса, организирани от БСП. Столетницата отбелязва рождение си ден на връх Бузлуджа за 20-та поредна година. След 13 години Сергей Станишев начало на БСП, тази година партията посреща празника си с нов лидер – новоизбраният Михаил Миков. На първия си традиционен събор като председател на партията Миков обяви, че ще води левите към сила, единение и избор на победа. Станишев също застана пред хилядите симпатизанти. След последните европейски избори много хора ми се обадиха и казаха: «Дръжте се, ние сме с вас!» Скъпи приятели, дръжте се става, когато имаш подкрепата в нужния момент, по нужния начин, а не на думи. И това се случва на избори. Убеден съм, че на 5 октомври всички ние ще докажем, че БСП, Коалиция за България, Левицата
сме силни и даваме шанс на страната. Така ли е? Вярваме ли в това? Да! Победа! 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 Аз мисля, че Българската социалистическа партия, че членовете, симпатизантите, че ляво мислещите българи ще спрат да вярват на това, което се извива от злонамерените, от тези, които не искат обединяване на българските граждани в защита на тяхните интереси. БСП! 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 България трябва да развива ядрената енергетика, заяви ресорният министър в оставка Драгомир Стойнев по време на Националният събор на БСП на Бузлуджа. По думите му, в следващите 20-30 години страната ще има нужда от нови мощности, защото сегашните устаряват. В БСП няма разделение по темата Уестингхаус, категоричен е Стойнев. Драгомир Стойнев заяви, че може да се говори както за разширяване на седми блок на АЕЦ Козлодуй, така и за строежа на АЕЦ Белене. За тази една година считам, че това, което постигна се именно така, благодарение на подкрепата на парламента, два проекта, които ще привлекат приблизително 8 милиарда евро чуждестранни инвестиции, ще създадат десетки хиляди работни места, така че вече следващото правителство трябва да продължи по този път. Приятелски огън, така Драгомир Стойнев нарече обвиненията на Румен Овчаров, че министърът в оставка е станал жертва на корпоративни интереси. Румен Овчаров да говори за морал и за промяна малко ми е като виц, но в крайна сметка проектът, особено за седми блок, там няма да бъдат харчени никакви пари, без проекта да бъде ясен как ще се финансира, откъде ще дойдат парите, как ще бъдат подписани договорите, а и да се обвиняват корпоративни интереси, такива големи международни компании, моето лично мнение е неразбираемо. Но в крайна сметка, приятелски огън в БСП е нещо нормално. Аз няма да им обръщам внимание, нито ще си хъба енергията да им отговарям. Още един депутат се присъединява към България без цензура. Все още обаче е тайна кой е той. Това обяви Николай Бареков след среща с президента Росен Плевнелиев. Шестима независими народни представители, верни на Бареков, ще се регистрират в понеделник и ще подкрепят частично бюджетните актуализации. И към света тайфунът на Кри върхлетя Южна Корея, причинявайки много материални щети. Над 200 полета към и от южнокорейският остров Джежду са отменени. Всички плажове на острова, който е популярна туристическа дестинация, са затворени. По данни на местните власти, бурята е нанесла щети на покриви, щупила е прозорци на сгради, свалила е светофари и дървета. Около 1600 домакинства на остров Джеджу са останали без ток, а скоростта на вятъра е 90 км в час. Стихията се придвижва на север към Япония, където повече от 50 000 души получиха препоръка за евакуация. Най-голяма е опасността за японската префектура на Гасаки на западния остров Кюшу, както и в префектурата Токусима и Коти на остров Шикоку. Валежите в град Анана са наводнили над 100 домакинства. Скоростта на вятъра в центъра на тайфуна е 30 метра в секунда, а поривите са повече от 40 метра в секунда. Националната метеорологична агенция в Япония предупреди за опасност от наводнения и свлачища в планинските райони и призова жителите в южната част на страната да не излизат навън. У нас хиляди гости от страната и чужбина се събраха в местността Предел край Разлог, за да се насладят на изпълненията по време на фолклорния събор Пиринпее. Музикалното събитие събира на сцена изпълнителите на народно творчество от 14-те общности на област Благоевград. Най-голямото фолклорно събитие в Пиринския край огласи планините Пирин и Рила още тази сутрин, а финалът е утре на обяд.
повече от 50 години фулклорният събор Пирин Пе е едно от най-значимите събития в културният календар на страната. Доказателство за това са хилядите участници в него. В 2500 български и чуждестранни фулклористи ще радват с гласовете си гостите. Изградени са 4 сцени. Някои от зрителите са разпънали палатки под буките в прохода между Пирин и Рила, за да прекарат и двата дни сред природата, наслаждавайки се на изявата на самодейците. Традиционно на Пирин Пе се срещат минало, настояще и бъдеще, за да се съхрани и популяризира народното творчество на пиринския край. Такива бяха новините на днешния 2 август. Следва прогнозата за времето. Хубава съботна вечер! В неделя времето ще бъде слънчево. След обед над планините ще се развие купеста облачност с малка вероятност за валежи. Температурите ще се повишават и преобладаващите максимални в неделя ще са между 29 и 34 градуса. В началото на следващата седмица ще бъде слънчево и горещо с максимални температури между 31 и 36 градуса. В понеделник времени за облажаване се очакват над северните и западните райони. Във вторник и сряда в Южна и Източна България ще остане предимно слънчево и горещо, а над Западна и на места в Северна след пладне ще паднат краткотрайни валежи с грамотевици.